Къде е топчето? Айде, другата са пак с тия пантофи. Обуй си пантофите. Ела така. Не там, не там, ела тук, тук ела. Ела тук, не са хили. Браво, Мари! Джозе, браво, Джозе! Браво! Страшно, с пантофите супер. Изтърва единия. Елате тук еде, сега си играли там. Та може да наканим да снимам. Тук е тъмно да посмотри. Хайде. Гледайте какво става, всички обувки са ги направили на нищо. Разбъркани. Страшно бре, страшно бре. Мари, къде отиваш, мама? Айде, сега ми нося обувките. Отивам на работа, да. Ужа! Мерси. Другата ми носи за събота и неделя, така днеска ти си права. Чао, бре. Айде. И ти хареса повече маратонките, добре. Айде, дай маратонките сложим. Те да ги взимате. Нямам повече крака. Да махне тая да сложи другата. Няма да стая. Айде, бе, елате оттатък да си играе. Хубаво бях. Еди, ти носиш другата. Айде, ойди. Пъти, ойди. Няма там да вагоня. Сега маратонките да сложим. О, страшна работа. Айде, после пак ще включат.